Здравейте, градинари! В момента е края на август и ако си спомняте, преди 3 месеца насадихме едни картофи в чували. Днес е деня, в който ще ги вадим тези картофи и страшно много се вълнуваме. Ние всъщност не знаем какво ще извадим. Това за нас е абсолютен експеримент и изобщо не сме наясно. О, вижте! Това са тъй наречените нещастни домати. Ако си изпълните, има малки доматчета. Да продължават да си нещастни. Те днес не са толкова интересни. Давайте да видим картофите. Това е интересната част. Домати от култуци. Имаме огромен домат. Има няколко десетки домата от култуците. Това е също начин много добре. Ето тук сме набрали малко доматки от безколезите. А ето ги и картофите. Те допреди месец бяха една буйна зеленина тук. Страшно много листа, много свежи. Ето това в последно време се случи, въпреки поливането. Вероятно така е редно да се случи с таблата, защото видях, че на други хора картофите изглеждаха по този начин. И сега ще започнем ваденето на картофи в чували. Добре, кой чувал сега ще извадим? Ще си избереш ли някой? Те са 20 чувала. Аз му се харесва ето този тук по средата, защото се вижда един картоф отгоре. Чудесно, добре. Нали това така лекичко да го махна капковото? Да, бутни го на... В количката ли ще го изсипвам? В количката, да. Добре. А после тая пръст какво ще правим от чувалите? Ами, тази пръст може би ще я върнем в чувала за до година. Добре. Ама може би ще трябва да дойдеш да го... Аз стой, чакай. Да. Този чувал си избра. Да. Защото виждаш картоф горе. Да. Това много ми е интересно. Тези чували обаче няма да може да ги използваме до година, защото се къса. Аз така си мислех. Добре. Даже помня така се съмнявам, че може и да ги изяде картица, примерно отдолу. Отдолу има мълчиращо, не мисля, че ще има картица. Разпада ли се? Не. Чакай, така се обърна към камерата. Това е доста влажен отдолу, знаеш. Това добре ли е или не? Нямам идея. Се вижда и с един картоф тук. Един картоф. Йей! Ние само служихме този картоф. В снимките само. Само за снимките, да. Трябваше да купим 5 кг, ама... И много дребни, дали да не ги оставим, а? Ами не знам. Може да питаме майка ми после. Още малко да постоят. Да ги види. Виж. Гледай бе, картоф. Това е картофа, това е от семето от това. Ма не, нищо да е. Майката. Бабата и дядото. Ти да видиш. Не се обърна количка. Знаеш ли какво ми направи впечатление? Картофите че са в горната част. Така ли? Да. Ами да, има логика, чак надолу едва ли... Значи може много по-малко пръст. Да, ето ги тук, виж. Сега ще пържим картофи. Добре, я виж, че един чувал, сложили сме 5 картофи и вадихме 6. Така се прави. Защо са толкова необичайно мокри? Защото това е средния чувал, може би горния не е толкова мокър. Той е защитен тук и от слънце. И сега вече много ми е интересно какво ще правим тази пръст. Тук видим в един чувал и почти е събрала една количка пръст. Половина. Само че знаеш какво ще направя. Чакай, да, не искам да я върна вътре, че ако има картофи са на дъното някъде.
трябваше да ръководство да сложиш. Искаш ли лопата да ти донеса? Не. Днес е топло, обаче след една седмица да върна. То при много бързо. Я да видим сега какво се случва тук. Бене, ще донесеш ли кошничка? Да, също. Еми, то май още по-малка се Дай. Така си вземня това. Дай. Я да видим. Еми, ето какво. 3, 6, 8, 10, 12. Дай. Ама сигурно е рано, а? 12 нещастни картофа. Те картофи са по-нещастни от нашите домати, нещастни, които са по-добре от картофите. И това е от едно чувалче. Искаш ли сега да отворим някой чувал от по-слънчева Ама ще отварим страна? друг чувал, да, защото по принцип, като го правихме това, нямахме никакви очаквания. Искахме просто да видим какво се случва. Да. И сега, поради тази причина, нямаме някакви разочарования. Нали? Знаеш ли защо са 12 картофа? Защото ти избра чувала. Да, иначе ще са 52. Така ли? Ако ти го Не избереш. знам, сега ще избера един Не, друг аз чувал. умишлено избрах този, защото е на най-сенчестото място. Сега като ще вземем погледнеш един от реално. другите чували, да. Да. Сега ще отворим още един чувал да покажем. Та-да! Хайде сега да изберем. Ама ти какво си разочарована от... Не очаквах, че е толкова Да, малко. покажи. Вижте, аз знаех, че няма да е нещо, кой знае какво, но това е много малко. Това трябва да купим и цаца и така, ще ги спържим. Добре, Добре, искаш ли сега един от тази страна да вземем? добре, избери един. Добре. Да видим какво се случва. Примерно, този чувал е приключил. Повече няма да расте. Още няма 3 месеца. Знаеш ли, че така го малко. сметнах? 3 месеца без малко. От 10 юни ли това? Да, може би са 80 дена. Така, сега, обаче ще бутнеш ли малко количката напред, дето беше, да може да се вижда. Явно не. Тук. Да, добре. Тук е по-лесно някак. Супер. Айде да вземем. Ти нали забеляза, че са в горната част? Това. Да. Това, значи, което ми прави впечатление, не знам доколко е правилно или не, че пръста е ужасно мокра. Като тук капковото почти не работи. Значи има по един капково образовател на чувал и пръста не би трябвало да е толкова мокра. Не знам дали това е правилно или не. Може би минало за тези човеки дома. Толкова време се задържи. Понеже... Мокро, не знам. Виж, чак има такова. Зелено отделно. Видя тук колкото и дарова, те са само отгоре, отдолу много важно и няма никакви картофи. Но те може би не растат толкова надълбоко, самите кореноплоди. Чакай да дам кошник. Ама не щяхме ги броим. Да. Пак не взехме ръкавици. Тук пък само 3 картофи ли ще? Не. Поне 4, предполагам. Чакай, връщам пръста направо. Да донеса ли лопатата? Не. Нали без копане, за какво не е лопата? Да. Ето още един. Ето още един. Опа, още един. Вижте, моля ви се. Не. Рано другите ще ги изчакаме. Ето, вижте. Добре. Същата работа като с предния. Малко, да. Картоф. Да, огромен. Цели сантиметър.
Абе като цяло има картофи, нали? Като знам какво беше количеството, което посадихме. Вече от 2 чувала е толкова колкото посадихме, май или не? Да, даже няма да го броим. Защо? Покажи го много интересно. Не мога да покажа, това няма да се види. Добре, значи Главичка на кърфит. първо е рано, малко се излигавихме. Да. Ще ги оставим още... Мен много ми беше любопитно, често Още 2-3 седмици ги оставаме. И пак ще покажа. Така. Опа. Чакай. А цаца откъде ще се намери? Цаца от чувалите с цаца. Това са съдили. Трябва да си направим рибарник, знаеш ли така, как ти говорим за цаца и такова. Нямаме рибарник в нашата И година. ще отглеждаме цаца. Цаца, жаби, комари. Жаби имаме в нашата градина. Цацата е сладководна, знам. Шегичка. Абе, жаби имаме доста. И тук тази година гледаме другите градинари се оплакат много от миризливки. Видях и тук вече. Ама аз видях една миризливка, де. Ти видя ли вчера? Може би такова. Не знам голямото количество жаби, което не знам каква причина има тук да има такава популация жаби. Има някакви гущери. Може би са принцове. Един огромен зелен гущер и няколко по-малки. Може би това да е причината да няма точно такива боболечки. Да ги ядат, не знам, не съм сигурен. А ти жабите не си ли ти снимал? Аз жабата не мога да я хвана, да я видя, да я снимам. Те приличат на изсъхнали листа. Да, едни много интересни жаби с ето такъв цвят и форма и си го гледаш. И ходиш и покрай лехите и гледаш го изсъхнало лист и в един момент скача пред тебе и... Жабок. И жабока, да. Добре. Тук видяхме, че нещата не са както трябва. Избързахме наистина. Ще ги оставим тези други да ще ги отворим след по-нататък. 3 седмици. И 4 да ги отворим няма проблем. Да не почнат да проникват тези, които са картофки. Са Едва ли? образували или да изгният. Трябва да се образоваме малко. Вие ако знаете как стоят нещата, напишете долу в коментарите. Много ми е интересно, когато паднат стъблата на картофите, зелената част, ето така изсъхна и падне, отдолу грудките продължават ли да растат? Не знам. Ще разберем. Така че ако знаете, пишете. Да се образоваме взаимно. И така. Сега да помахаме. Това беше от нас за днес с мръсните ръчички. Или да, ако видеото ви харесва, абонирайте се за канала ни. Дайте палец нагоре. Да, помахай с мръсните ръчички. Чао, до нови срещи. Чао, до нови срещи. С повече картофи.